както обича Юли този глагол, с един проект, един екологичен проект, който ще се осъществи в далечното бъдеще, когато всички ние ще сме мъртви. Няма какво да се лъжем, но... нашите... за себе си, ако обичаш, да. Добре, Гала, ти си вечна. Така ти си вечна. Е, да. Ти се мажеш с някакви неща, с колагени, които знам, че поддържат човек жив цяло. И какво? И какво, да. Той е един проект от бъдещето, става въпрос за небостъргач, направен от генно модифицирани дървета. Един вид, буквално си засаждаш небостъргач. Защо има такова нещо на главата? Виждате ли го и вие? Да, защото отзад имаш едно интелигентно светително тяло в зелено. Странно е, че е зелено. Без това си се приготвя да си тръгваш от този свят вече. Ама не, аз реших, че... Жоре, това е художествено осветление, бе, миличък. Сега ще разказваш за зелени небостъргачи и веднага ставаш зелен. Гледай каква модерна продукция. Така, значи, аз много внимателно се опитах да вникна в процеса, нищо не разбрах, долу-горе обяснявам каквото научих. В специална почва се засажда едно специално дърво, което се казва пъловния, много специално дърво. То само си расте, те по някакъв начин така са го модифицирали, че да се изгради вертикална структура и си расте цял небостъргач. Те не се намесват хората в този небостъргач. Той се поддържа само чрез вода и чрез натурителни вещества. Концепцията е на едни украински архитекти и ще бъде сбъдната във време, в което, както казах, нас вероятно няма... Ама как се оформят стаи, нищо не разбрах, стаи, помещения? Ами те по някакъв начин му помагат, слагат някакви вертикални кончета, да расте, и то само някак си се образува стаята. Да. Но искам да ви обясня малко за самото дърво пъловния, което се нарича алуминият сред дървесата, защото било супер издръжливо, резистентно на термити, на пожари, на гниене. Расте с 90 см на година и един от архитектите казва, че ако учените успеят да го накарат да расте 30-40 пъти по-бързо, реално за 15 години си садиш ето това така, там на полето и става ново студио. Е, че това да може в блока, в който съм роден и първите ми 13-14 години. При мен имаше брашлян, ефектът е същия. Той не е дръжлив за конструкцията. Абе, от него знаеш. Може да хамак. Той в един момент става толкова твърд, че мравки и всякакви животни се катерят по него. Ти както го описа това дърво, то ако прави мусака и пуска пера, не е жена за него. И между другото се отглежда в България отскоро. Аз се замислям, знаеш ли, че се продава подова настилка от това дърво, която е изключително скъпа. Много е скъпа. То е азиатско дърво. Използва се в китайската медицина. Край Велико Търно има някакви насъждения, се опитват да го отгледат. То е много готино дърво. Така да се каже. Така, както сме на растителна вълна, сега ще ти покажа нещо доста по-магическо и впечатляващо. Добре, един феномен, който се случва по бреговете на Австралия. Искам първо да го видите и после ще ви обясня, че той се дължи изцяло и само на растителна основа. Това всъщност е цъфтежа на едни водорасли. Това е биолумисцентна светлина, която всъщност се образува от... сега ще ви кажа, светлината се улавя от техния хлорофил, между другото, в който има този синьо-зелен цвят. Много красиво. Точно така те фотосинтезират и всъщност това е процеса на тяхната фотосинтеза. Интересното е, че ако стъпиш там и след това се разходиш по плажа, оставяш такива стъпки. Също така, ако риба мина оттам, след това оставя следи и тя след себе си. Страхотна красота и хората наистина много рядко могат да видят това явление. На много малко места в света, така събрала се голяма публика, която успяла да го заснеме. И нали, разбира се, най-интересната част е, че всичко това е от цъфтежа на тези водорасли, а не от някакви изкуствени осветителни тела. Ма това са просто като картини. Аз го възприемам буквално. Бе, кой знаеш, може някой да е с едно фенерче отдолу да осветява тия работи. Наричат го естествено синьо-злато и всъщност ловци на природни явления са го заловили така в това. Нещо като Неси, дето се появявало след шестото уиски. В Шотландия. Ти пък в нищо не вярваш, Бил, какво така? Вярвам в изкуството. Между другото, вярвам в това нещо и ще ви кажа, че винаги